хора, добре дошли в трета част на играем с предизвикателство в Fortnite. Днес предизвикателството ще бъде да играем с цветът оръжия, който ни се падне от колелото на късмета. Да, което ще е едно много яко видео, защото ще е и много странно видео. Това просто нека се да видим какво ще се падне. Никола, ти си отваряш колелото на късмета. Да, малко отворихме нещо друго. Не гледайте как са написани, малко, нали, странно ги е написал той. Да, и не ми съвпадат цветовете, ама това не мога да такова цветове. Но не обръщайте внимание на правописът ми, а на играта. Да. Епик. Ами, окей, ако паднем първо на рер честове, не е чак толкова да е actually. Да, хайде да се връщаме в Fortnite. И ще се върнем, когато сме на сърфовете. И това ще бъде след 3, 2, 1. Ето ни. И също така, ако не сте гледали миналите 2 епизода, ви препоръчвам да ги гледате. Къде падаме, Марто? Никола, падаме ето. Окей, може да стигнем. Не, няма шанс. Има шанс, това е стреляне. Флешки, флешки. О, мага. Амбали баки. Да, има шанс. Дали ще направим Victory Royale само с епик оръжие? Ще фейл. Както стана в едно от видеята. Ако знаете в кое видео фейлнах, ще напишете в коментарите коя част и какво беше предизвикателството. Да видим кой следи поредица. О не, аз тук що взех оръжие. Аз вече убих един с кирка. Който съм нокнат. Трябват ни честове. Мен миналата игра ми се падаха доста епици. Втори убивам. Обаче гранатите могат да се използват. Гранатите не се бори за такова. Окей. Марто, ти намери ли Ами, аз не съм си направил. Общо взето нищо не съм намерил, нито оръжие, нито нищо. Омага, голф количка. Омага, бра. Я слезни за малко. Да. Окей, аз имам гранат. Трябва да видим къде има ред чест. Да. И сега не правим често не дава лечен. Да, ние Ние ще нещо успеем да се закупува, защото... Рече! О, намерих епик. Я си намерих. Ревайв такова. Селф ревайв. Маля, то му щупих картунката. Колко са намерих картунчета? О, това е много яко също. Дето е. Така. Да вземе това. Палаче бе. Ягата. Аре да му денсим. Ела да му денсим. Не, няма нужда, той не ни гледа. Гадно. Окей, на къде да отиваме?
не знам, аз си търся нещо друго за оръжие, защото съм с тази картечка, да никъде няма го докарам. Нали? Брат, аз виж ми пистолетчетата, лъж. Я вие това ме продали някакви... Опа, нищо не продава, бахти. Брат, ти изобщо имаш ли голд? Не, разбира се. Рифт аномалия. Добре, ари към зоната, защото... Окей, поне има по едно оръжие, да кажем... Нали? Да. Да. Ариус, Да. Много тежко се така, много тежко се прецакахме. Кой влиза с рифт? Да. Окей, и аз съм го правя. Искаш сега да влезем в зоната и да играем? Да ти имам това. Стреляй го, бе, стреляй го то. Ако имаш нещо. Да. Браво. О, имаш ли патронки за SMG? Не съм много. О, благодаря, благодаря. Давай ти ще кажа. Само да си такова бига. Да, към зоната. И фила ни свърши. Нищо да ние ще стигнем. Стигнахме. Точно. Тук е лутвано с игра съм. То и аз да я, ама. Не. What? Какво правиш? Давай. Нито мога го щупа. Аз не знам какво се случи. Брат, върват рифт аномалиите тук. Сигурен съм. Ооо! Супермен. Браво. От това, бе, къде ще ме телепортне това? Как Аз се се телепортнах. Аз се телепортнах в другия край на света. Йо, къде бе? Окей, това е готино, също. Окей, ара се. Ара да се забравя. То всъщност... Не бе, тя къде бе? Чакай. О, мълга някой мина по това. Тук съм. Не! О, Никола е кухнат. Бай. Мога ли да затворя тази врата по нея? Да, викаш да не го гледаш. Да. Чакай, тук ще сложа един билд, никой да не го вземе, ако някой табанак дойде и си каже, брат, лежендари. Който пак го е оставил. Ами, хора! Само това да не е в зоната сега, където се телепортвам. Ами, не е в зоната, така че добре. Почти. О, рерче. What? Как трябва да отворя това? Брат, не мога да се таковам до рерчеста. Знам и мен ми се бъгна един. Ето това не е бъг, ти как го отвори ония рерчест? А ония речест го отворих и мисля, че онова от страни. Коя страни? Еми има нещо като програмка, не знам, пише ми Open там door ли. О, аз си лутвам нещо. Значи,
епик оръжията сами. Абе, Джък е хил и не се брои, защото е легендар. Това. Имаме едни пистолетчета. Окей, аз съм соста. Не, аз съм там, където е легендарито. Аз съм при катаната. Абе, аз телепортвам на някъде. Само да кажа, катаната моля. Катаната не се брои за такова оръжие. Шит, брат, това ме телепортира в почти в зоната. Може ли да се махна такова почти в гората? Но знаете, катаната не се брои. Да. Тя е легендари, ама не е оръжие. Тя е меч. То пак може да се използва като оръжие, да, ама... Окей, аз ще бегам. Мога ли? Моля. Да ме изпрати близо до Марто. Добре, бе, брат, ти се бавиш. И сега между другото, как се очаква от мен да изляза от тук? О, да, там е. Аз знам, следвай билда. Следвай билда и повярвай ми, ще стане. И аз намерих този рече, дето ти каза. И не знам как да го отворя. Да, излязох. Което ми е яко много. Брат! What? Някакъв май ме снайпи. Що ме набити демиш? Да, бе! Аз се стрелях с това. Окей, аз трапя Джек. Няма ли някой бик тук някъде? Май е толкова разкърти, бате. Ти го уби. Толкова разкъртих, разбираш. Разкъртах му игричката. Окей, ара да... Абе, тук някъде ми има бос. Да, бе, И ясно. на тебе ли ти го пише? Да, бе, че е някъде на там, май. Окей, значи ходим на там. Той то бос къде е заровен, бе? Под земята, може би. Знам къде е. Ара да ходим да го убиваме, ако искаш. Ема, брат, Аз знам къде е. да митик. Не знам. Ако не вземе, че е много гадно, но... Много поне ме дано. Да, ето тук се телепортнахме. Защо само бил да го няма? О, нещо е има тук, нещо е пик. Не, това не е пик. Просто така се отразил. О, някой минал тук. Що да е минал? Еми, не видя ли вълната? Той има... Това се чупи! Дано да спечелим играта. Човек, ако спечелим играта, само с епици ние бием предизвикателството просто. Да, и това ще е много яко. Което може би не се е случвало. Да, това с хиловата беше мега невъзможно и пак трето там място, май. Да, трето място направихме там. Ние направихме не невъзможното, а не знам. Хора, просто предизвикателствата са много трудни. Аре бе, тук ще ми... Брат, файт. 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 Пак да са трудни те предизвикателствата, ти какво очакваш да оставим хората да им е скучно. Окей, пак с... Окей, Дух съм единия дет.
Айде. Браво. Мале, те имате бати епиците. Граби колко може. Мале, дай някоя помпичка, ако има бата. Може ми свърши работа. Значи. И ще те пищаци за емката. Не, аз имам такива. Добре, Ара да бъдем. я видим това пълно ли? Не, на 8, така че окей. Това е на 9, окей, взимам пълненето за едното. О! Това не мога да се кара. Да бе, просто е личната. Да, просто ми написа драйв и не мога да карам. Окей, остават 5 човека. Аз имам self-revive. Там виждам някой, който може би е почнал да прави Skybase, но се е провалил доста. Не знам дали го виждаш. Хора, пишете в коментарите дали искате да направим Skybase. Между другото, това ще е яко. Това между другото ще е следващото предизвикателство. Да направим една игра само с Skybase. Защото ние обичаме Skybase. Не, аз с тебе не знам. Брат, ние сме играли двамата много с Skybase. Да, знам. И тогава... Не, значи просто ги харесваш. Добре, ела горе, тук на... Не! Човек на мене. Двама! И двамата са на... Те не са на много. Не са добри, ама са много големи спамери. Имат много добрите комби. Така че трябва да ги спамиш. Добре, единият дет, другия вътре. Браво. Спамваш ги. Да, сега. Да, self-revive. Как? Брат, как така не знаеш как бе? Брат, пъгнаме! Пак трето място. Предизвикателство не е изпълнено, но не се Обаче, опитах. хора, имаме още една игра, за която трябва да спиваме пак. Което значи... Да, което е ужасно трудно. Ама ако е по-такова... Значи спинвам и се пада... Не! Uncommon. Окей. Добре, това е добро. Като се знае, че повечето често ти дадат Uncommon оръжие, това е добро. Да. Окей, който е това дете сте оставили време за план за лендинг? Това ме кефи. Виж. Гората. Аз мога. Може да дашваш. Shift. Ти ще отидеш. Няма. Ламваш ли там? Добре, аз ламвам едното, където сигурно ще има поне едно такова Uncommon оръжие. И Uncommon печечка. Добре. Ти стига близо, добре. Защото е това са. Аз защо ми се спада някакво куриер, бе? Да, винаги когато не ти трябва Uncommon, ще ти дава Uncommon, ако трябва. Ти биеш се вече. Боже, това ме. Катаната отново не се знаеш. Така че катаната мога да я вземеш. Катаната мога.
Ти не си даже изобщо. О, ре. Окей. Uncommon. Така че не знам за какво Дет. Аз го убих. Оля! Ого, Никола, ние сме кухнати, брат. Да холя ги... Да ги разтърва малко. Ти си гърза на географията, бе, брат. Трябва да... Добре, аз съм при тебе вече. Точно, ще при тебе, но ще те ривай. Не падай. Ела, да се покъм. Дете. Държате. Браво! Ти на колко си остана, бе? На 6. Дете. Ого. Добре, това ще го взема. Не, взема е тя. За да мога да правя така, едно комбо. Бе, аз съм добри оръжия, Хора, да, аз отивам за катаната за матко. Аз. Двама, на мене двама. Връщам се. Брат, той катана уби. Питаш ли ме какво е срещу двама? Единия на едно. И ме доубиха на отгоре. Единия на едно. Такова. Виво. Помпа. Добре, остави ги. Ето, казвам. А ти верно обаче ще ме на 6. Супермен. Брат, имаш и врата от тебе. Не бе, брат, логика. Абе, Ребузван, бе, Ребузван. Към Ребузвана, бе, какво правиш, бе, пич? Абе, към Ребузвана, бе. Търси си хил, бе. Абе, брат, ти бе към Ребузвана, пък хил го зарежи, после ще го взимаш. Остави ми ги тези патрони, бе, брат. Давай, бегай към Ребузвана, бе, ти тъп ли си, бе? Да. Тапанар. Почти стигна Давай. до него. Вместо беше направо по-лесното ти не. Сега още 5 минути бокс. Поради някаква причина се пусна заряд. Хайде. Това е добра, ще се направим всичко. Пуснах заряд. Пропуснах заряд, бат. Медкейче, моето спасенче. Спасенче. Ала, спасение. 10 български. Марто, идва и тук колата, бързо! Абе, като няма спринт, какво правя? Човек. One-shot. Чакай да му взема. Компичка.
си добре, ти си имаш оръжие, нали? Аз имам само две прости помпи. Които са добри да ама, нали? Помпи си. Ламби ме, чакай. Стой, изчакаме да отворим да е често. Не! Не! Защо реал? Тук има нещо. Добре, взех едно много добро оръжие. Бега аз да карам. Бега аз да карам! Не! Тапанар! Ще да направя толкова готин стал на колата, ти влезе в нея. Идвай тук да взема малко оръжие. Ау! Това заболява. Те хора не са ли чували за болка, бе, брат? Мършо, върни се, бе, брат. Добре, взех готино оръжие. Едната ми помпичка бие 6-7 демидж. Те са двама. Добре, окей. What? Ти ли взе, бе? Отправяй се! Добре, си имах доста. Тук има доста неща, които се казвам. О, това ще го взема. Добре, вече имам аз какво да бя. Брат, сериозно ли това е на 5? Добре, това е на 6. По-добре отколкото на 5. Брат, при мен са файтът. Не знам колко са, не мога да кажа колко са, защото не съм при тебе. Само трябва да разберем сега къде са. Или те да не разберат нас. Ребутват се.
Мале, той е добър. Давай. За съжаление, хора, това е краят на нашето видео. Но не забравяйте да се абонирате на канала и да харесате това видео. Чао!